И коста хора, аз съм Мирес Весно и днес правя това видео, за да ви кажа, че имам направих си нов канал. Ето го и него. Само да го отворя. Опа. Един момент. Ето го и него. Да не се мисля, че това е някой фейк или нещо такова. Ето го моят нов канал. Та вече тук очаквайте клипове, не в ето този. Не в този. В този вече няма сигурно да има клипове. И да. Та тук какви игри може да очаквате. Може да очаквате ето тези игри. Spooky House, Jumpscare, Action Hake, League of Legends, Minecraft, Counter-Strike Global Offensive, FIFA не, и теките не, и FIFA-та не, и Inside Radio може да очаквате. Inside My Radio, моя грешка, и още много игри. Та да, не забравяйте да се абонирате в новият канал. Тук вече ще качвам повече клипове и така. Да. Сега ще обясня защо ще се местя в нов канал, защото в ето този канал, в ето този има много тъпи видеота, които аз не искам да ги виждам, да ги има в моя канал, като например ето този. Примерно ето този клип, тук говоря като някой селянин, имам предвид много ми се спеше, такива работи, като това, тук нещо ми се бъгна гласа, като това, като таблог, друго, като това интро, което бях го сложил. Това са ми преди години клипове, ето, виждате. Да, това са общо взето, за това съм с нов канал. Тук вече в този канал няма такива видеота. Да, не забравяйте да се абонирате в новия ми канал. Аз бях Мирес Весно и чао!